Първите 4 нови автобуса тръгват по старозагорските улици. 208 секции в общината, 117 кандидати ще се борят за кметове на села. Прокурори ще дежурят за изборите, още в новините след малко. Добър вечер, дами и господа! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Демонстрация на първите 4 автобуса по проекта за модернизация на градския транспорт направиха днес пред община Стара Загора. Временно изпълняващия длъжността кмет Йордан Николов представи параметрите на проекта. Това са най-модерните автобуси и старозагорци ги заслужават, каза и Живко Тодоров. До края на ноември пристигат всичките 55 автобуса. До 1 януари пък новите возила ще обхванат целият градски транспорт. Стара Загора пристигнаха първите 2 соло автобуса и 2 съчленени автобуса от Полша и Чехия. Изпълнителите на 55-те нови дизелови автобуси за обществения транспорт на Стара Загора поетапно ще доставят и останалите. Предстои обучение на шофьорите и механиците, след което автобусите ще бъдат включени в превозването на пътници по градската мрежа на общината. Обновяването на автобусния парк е по проект за модернизация и развитие на устойчив градски транспорт. В голяма част градският транспорт на всяко едно населено място е и социална политика. И няма как общината да прави една социална политика, когато има частен превозвач, който в един ден може да каже: еми днес от днес билетите за гражданите стават 2 лева и ние няма как да реагираме. В случая не е така. Намерихме начин да направим градския транспорт на Стара Загора 100% общински. И това се дължи най-вече на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров, който в много разговори с премиера Бойко Борисов и с министъра на регионалното развитие и благоустройство ги убеди, че парите, които остават по оперативната програма, трябва да бъдат заделени от част от тях за Стара Загора за нови автобуси. Автобусите са с нисък под, капацитетът на съчленените е за 142 пътници, а на соло автобусите за 75. Съчленените автобуси имат 5 двукрили врати, а соло автобусите са с 3 двукрили, с пневматично управление, с звуков и светлинен сигнал при отваряне и затваряне. Понеделък трябва да ги регистрираме в КАТ. След това трябва да се предоставят редица документи пред автомобилна инспекция за издаване на лиценз, защото в момента ние нямаме лиценз за превоз на пътници с автобусен транспорт. Закупуване на билети и карти. В това време ще дойдат още 3 съчленени, общо 5 и 8 соло автобуси. Най-важното предимство на тези автобуси е екологичните им показатели на двигателя Евро 6. Гаранционният срок на возилата е 36 месеца и включва 350 000 км пробег, поддръжка на силови агрегати, на антикоризионното покритие и хидроизолацията на автобусите. В продължение на 10 години производителите се задължават да осигурят гаранционно и след гаранционно обслужване, включващо доставка на резервните части. Аз се радвам страшно много, защото знам откъде тръгнахме преди 4 години. С един договор до 2019 година с частен превозвач, който ни обричаше никога да не можем да имаме нови автобуси. Защото до 2020 година е периода, в който можеше да ползваме европейски субсидии. Ако не бяхме прекратили тогава този договор, и добре, че и превозвача имаше неизпълнение на договора си, за да може да имаме основание за прекратяването му. И сега направихме тази общинска фирма. Държа да кажа, че тя вече е направена, защото някои сега те първа искат да я правят. Има и общинската фирма, тролейбусни и автобусни превози. И вътре в нейните активи ще влязат тези нови автобуси, които ще дадат съвсем различен вече облик на транспорта и съм сигурен, че ще се използва много повече от хората. Автобусите разполагат със система за видеонаблюдение, възможности за монтиране на устройства за автоматично отчитане на карти и билети. IP-камери реално време ще подават видеоинформация към Центъра за контрол и управление на трафика и ще гарантират безопасност и сигурност, както на пътниците, така и на шофьора. 1772 членове на секционни избирателни комисии са ангажирани в местния вод в неделя в общината. 10 са кандидатите за кмет на Стара Загора, 117 за кметове на кметства. В 37 села ще се проведе избор на кмет. 208 са регистрираните секции на територията на общината. Това обобщават от Общинската избирателна комисия. Как ще гласуваме в неделя? Вижте.
208 са регистрираните секции на територията на община Стара Загора. В това число влизат тези в УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович, в ареста, онкодиспансера и в затвора. 1772 са членовете на секционните избирателни комисии, които са ангажирани в местния вод. В цифрата влизат и ръководствата на комисиите. 13 член е съставът на Общинската избирателна комисия, обобщи председателят и Теодора Крумова пред журналисти. Най-дълга е бюлетината за общински съветници. Тази част отгоре е частта на кочана. Тук има пунктир, който се откъсва. Тоест, като влезе избирателя в избирателната секция, му се откъсват 3 или 2 бюлетини, в зависимост дали става дума за град Стара Загора или малките населени места. Малките населени места съответно са 3 бюлетини плюс бюлетината за референдума, която се подава заедно с плик. Тоест, те стават общо 4. Това е бюлетината за кмет на община. Това как изглежда. Влиза избирателя, подава си личната карта, сверяват му данните, ако отговаря на изискванията, му се откъсват пред него двете празни бюлетини, показват му се, че са празни и се сгъват по указан в едно от решенията на ЦИК начин. Тоест секционната комисия трябва да я сгъне по подходящ начин и да я подаде. Така че да се вижда фабричния номер на бюлетината. След като я подаде на избирателя, бюлетините съответно подаде. Той влиза, полага своя вод в съответния там зад параван. Излиза, сравнява се фабричния номер на бюлетината с номерчето, което е останало на кочана. Ако всичко е наред, се полага втория печат. Първият е сложен, преди да ви я подадат съответно. Полага се втория печат, откъсва се. Този път, кое е различното? Различното е, че се откъсва целият долен край на бюлетината, цялата тази част, а не само ъгълче, както беше на предходните избори. Бюлетините за кметове, общински съветници за референдум се подават едновременно, уточни още председателят на ОИК. Бюлетината за референдума. Ето това е бюлетината за референдума. Ето как изглежда. На тях печати не се слагат, те се сгъват и се слагат в плик. Така се пускат в урната. Това се случва в изборното помещение. 10 са кандидатите за кмет на община Стара Загора, 117 за кметове на кметства. Избор за кмет ще има в 37 села на територията на общината. Не всички партии ще имат застъпници. До 18 часа в ОИК се подаваха заявления. Кандидатите за общински съветници за вота са 570. Няма да има промяна в местата за гласуване в Стара Загора, въпреки ремонтите, които се извършат в някои старозагорски училища. Изборите ще се проведат на същите места, където и досега са били избирателните секции, това уверяват от Общинската избирателна комисия. Справка за номера на избирателната секция и мястото на гласуване за избори за общински съветници и кметове и национален референдум може да се направи по няколко начина. По ЕГН или адрес на страницата на Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване, чрез SMS на номер 18 429, единен и за трите мобилни оператора, и чрез стационарен и мобилен телефон 0800 14 726, безплатен за цялата страна. Още на тема избори. 491 полицейски служители ще се грижат за сигурността в деня на изборите, 25 октомври. Те ще охраняват 11 общински избирателни комисии и 485 секционни избирателни комисии. Изборният ден започва в 6 часа на 25 октомври. Полицаите ще охраняват 11 общински избирателни комисии, 485 секционни избирателни комисии, които са разположени на 305 избирателни места. Осигурени са и 4 подвижни секции. Създадена е необходимата организация за опазване на обществения ред преди, по време и след провеждане на местните избори, уверяват от прес-центъра на полицията. Полицейската охрана започва в 18 часа на 24 октомври, ще продължи до 19 часа на 25 октомври или до приключване на изборния ден. От пожарната вече са извършили проверки във всички секционни избирателни комисии. Членовете им, както и тези на Общинската избирателна комисия, са инструктирани за противопожарната безопасност в изборния ден. Там, където са установени пропуски или нередности, са издадени предписания. От полицията припомнят, че в секциите няма да се допускат видимо пияни граждани или такива, които носят оръжие. Изборния ден започва в 6 часа на 25 октомври. В общо 21 секции в община Стара Загора ще могат да упражнят правото си на глас на местните избори и хора с увреждания, съобщиха от Общинската избирателна комисия. Те са разположени във всички части на града за удобство на гласоподавателите. Около 300 души се очаква да гласуват в дома за хора с физически увреждания. Как ще протече изборния процес?
Около 300 гласоподаватели ще очаква секцията в Дома за възрастни хора с физически увреждания в Стара Загора. Помещението вече се подготвя за изборния процес, провери на място екипът ни. Обикновено в Дома има висока избирателна активност и няма нарушения. Има избирателна секция, това е секция номер 63. Тя е направена така, че е удобна за всички хора с увреждания, по простата причина, че Думът е за хора с увреждания. Удобно е, защото има асансьори, има всички предпоставки те да се чувстват комфортно. Освен това, съм организирала служители, които да в изборния ден да бъдат тук, за да помагаме на потребителите да слезнат от етажите, да отидат да гласуват. От много години тази изборна секция съществува. Тук гласуват и хората от местните вили. Може би някъде около 300 човека са хората, които са записани в тази секция, като 200 са от Дома. Всички хора са с желание да гласуват, вълнуват се от местния вод, който ще дадат и така. В общо 21 секции в община Стара Загора ще могат да упражнят правото си на глас на местните избори хора с увреждания. Това обявиха от Общинската избирателна комисия. Секциите са разположени във всички части на града за удобство на гласоподавателите. Заявки за помощ в изборния ден се правят на телефон 042 614 614. Прокурори ще дежурят по време на предизборния ден и в деня на изборите за общински съветници и кметове, национален референдум, съобщиха от окръжната прокуратура в Стара Загора. Целта е да бъде осигурена възможност за подаване на сигнали и жалби за престъпления. Прокурори ще дежурят по време на предизборния ден и в деня на изборите за общински съветници, кметове и национален референдум. Това съобщиха от окръжната прокуратура в Стара Загора. Така е осигурена възможност за подаване на сигнали и жалби за престъпления против политическите права на гражданите. В сайта на прокуратурата са публикувани телефоните и имейлите за връзка с дежурните екипи по места. Телефонът, на който могат да се подават сигнали и жалби в окръжна прокуратура Стара Загора, е 042-69-69-70, а в районната прокуратура е 042-61-34-77. Прокуратурите в Стара Загора, Казанлък, Раднево, Гълъбово и Черпан са осигурени дежурен прокурор и съдебен служител в събота от 8.30 сутринта до 18 часа и в изборния ден от началото на изборния ден, както е обявен от закона, до 1 час след обявяването от Централната избирателна комисия на изборния ден за приключил. Сега ред на спортните новини с Диан Денев. Приятна вечер от мен.